Добро утро, приятели! Бъдете здрави на първо място. Днес, в този последен ден на предизборната кампания, както изборните традиции повеляват, всеки трябва да каже по нещо, с което да апелира хората да гласуват за него и някакви такива неща. Аз мисля, че имахме достатъчно време всеки да покаже кой какво знае, кой какво може, да сподели своите идеи, виждания и начина, по който евентуално ще бъдат реализирани. Затова искам да кажа по две думи по-скоро към всички граждани на община Шумен, към кандидат-кметовете и кандидат-общински съветници. Към гражданите на Шумен. Гласувайте. Излезте и гласувайте. Младите хора. Знам, че неделя времето го дават хубаво, всеки ще бъде ангажиран с нещо друго. Отделете. Едни 20 минути, половин час, отидете до вашата секция, пуснете своя глас, гласувайте по съвест. Това ще е вашето бъдеще за следващите 4 години. Като става въпрос за съвест и доверие, искам да споделя нещо с кандидат общински съветници. Имаше едно предложение за етичен кодекс на общински съвет, който в нашия общински съвет мисля, че така и не се прие. Но има доста общини, които го приеха. Не е лошо всеки един от вас да се запознае с него и да се придържа към него. Етичният кодекс на общински съвет. Ще ви зачита и тук съм си изкарал няколко изречения основни. Надявам се да подбуля някакъв интерес във вас, както и в гражданите, нека да знаят на практика какво трябва да прави един общински съветник. Общинският съветник изпълнява своите задължения в съответствие на Конституцията и влезлите в сила закони на Република България, като защитава по съвест и вътрешно убеждение интереса на всеки един гражданин в община Шумен. При изпълнение на своите задължения и отговорности, общинският съветник служи на обществото, като с поведението си е длъжен да изгражда отношение и доверие между местната власт и гражданите. Изградете това доверие, за да можете следващите 4 години да избегнем всякакви такива неприятни ситуации и празни обещания. Общинският съветник при изпълнение на своите задължения е длъжен да избягва всякакви действия, повлияни от политическите си възгледи. Това означава, че вие не служите на партията. Да, вие сте издигнати от тази партия, но вие имате глава на раменете си, с която избирателите разчитат вие да вземете най-адекватните решения и да се ръководи изцяло от интересите на обществото. Това са някакви основни неща, с които започват повечето етични кодекси, приети към общинските съветници на доста общини. Общо взето, аз го тълкувам последния начин. Абсурдно е общински съвет и въобще общината да взема решения, като се коалира на 2, 3, 4 основни групи, които да се разбират как да бъде гласувано и какво да бъде свършвано, кое да бъде приемано. Общински съветници трябва да бъдат 41. Всеки един от тях трябва да взема адекватно в интерес на гражданите. Заради това подчертах няколко думи, като съвест, доверие. Наистина се надявам следващия общински съвет да бъде нещо, което Шумен да се гордее с него. И към кандидат-кметовете ще бъда кратък, бъдете отборни играчи. Бъдете отборни играчи, направете вашия отбор, подредете го най-правилно и играйте рамо до рамо с тях. Общинския съвет трябва да бъде един орган, който да заслужи вашето доверие, както и вие неговото, и заедно да ръководите тази община изцяло в интерес на гражданите. Надявам се никой да не съм засегнал пред цялата си предизборна кампания, която се мъча да водя. Поважавам всички бъдещи общински съветници